Добро утро. 20 май е днеска, 2026 година. Ето го кученцето. И още не съм се обръснал. Тук гаргите се бият на дървото. Едната изгони другата от клона. Изпуснах една сврака, дойде и ме гледаше. И докато снимам, тя излетя. Ето един интересен облак, като влакче, локомотив. Примерно, или като обувка, бутуш. Какво е това? Надявам се да не е комар, защото е доста огромно. И ме стресна. Изкара ми акъла. Леле, дано да се разкара. Ето облаците. Ето изкъпах се и не съм се сресал. Ето ще ям картофи с месо, моркови, печени. Интересно, сутринта беше слънце, сега изведнъж заваля дъжд. Долу има деца.